Уникален номер, влязъл в книгата на Гинес, предлага на своите зрители цирк Балкански. За петимата мотоциклетисти, които изпълняват смъртоносните каскади в решетъчно-метален глобус, разказва Мариела Ганчовска. Най-атрактивният номер в програмата на цирк Балкански се нарича Глобус на смъртта. Петима мотоциклетисти влизат в метален глобус с диаметър 5 метра и изпълняват уникални каскади, докато очите на всички са приковани в тях. Участниците в номера са бразилци и са запалени по мотоциклетизма от 5 годишни. Имаме си изключително доверие един на друг. Ние сме много религиозни. Преди всяко представление се събираме и се молим, за да имаме късмет. Мотоциклетистите казват, че са горди да изпълняват номера пред българска публика. България е красива страна. Много ни харесва тук. Въпреки че моторите са специално пригодени за номера, рискът е огромен. Един ако падне, бута всички останали. Когато са петима вътре, ако изгасне мотоциклета на един, той няма начин как да спре. Той мреже пътя на всички останали. Удря единия и се получава верижна реакция. Само след броени минути тези момчета ще се изправят лице в лице срещу смъртта. В глобуса на смъртта един по един влизат 4 от мотористите и започват бясно препускане в металната сфера, което смразява кръвта на публиката. А когато към тях се присъедини и петият, гледката е уникална и спираща дъха.